Стрелец, по китайския календар Дракон, по майския Буря. Както каза той, гати якото чуе. Телефон 0898 67 26 57. ЕГН 88 12 13 09 40. Обича ездата и голните спортове. Ред е на следващия ни участник тук, следващата актриса, а тя се казва Таня Йоргова! Таня е висока само 2 метра 60 см. Си толкова си, да? Тя обича да носи висок ток, а в свободното си време обича да обича. А ще prosmeni за Таня Йоргова! От номер 3 се представя Вяра Начева. Висока 167 см, метки 90, 60, 90. Завършва право, след това следва в Националната академия за театрално и филмово изкуство надвис, да не бъркам, може да бъркам. Зодия Рак, обича палачинки, да готви мекици на любимият си син Самуил Петков. Самуил Петков.